Внос на автомобил от Корея, стъпка по стъпка. Ако сте закупили автомобил от Южна Корея и искате да го внесете в България, ние от LOGI SPED можем да организираме митническото оформяне и необходимите процедури. 1. Изтегляте пълномощното. Посетете LOGI SPED EU и изтегляте подходящото пълномощно за митническо представителство, за физическо или юридическо лице. 2. Изпратете ни документите по имейл. Попълнете пълномощното и го заверете нотариално. След това ни изпратете сканирано копие на office@logi-sped.eu. Заедно с пълномощното изпратете и наличните документи за автомобила, например, проформа или фактура за покупката, доказателство за извършеното плащане /банков превод, морска товарителница, Bill of Lading, BL, марка и модел на автомобила, /, номер на шасито, кратко описание на вашето намерение, например, че желаете да внесете автомобила в България. 3. Изпратете оригинала на пълномощното. След като изпратите документите по имейл, е необходимо оригиналът на нотариално завереното пълномощно да бъде изпратен на LOGI-SPED от УЛ Константин Фотинов, 1, ВХ2, ЕТ1, 8000 Бургас, България. 4. Следете движението на контейнера. Следете информацията за движението на контейнера и приблизителната дата на пристигане в България. Препоръчваме около 3 седмици преди очакваното пристигане да се свържете с нас. Тогава ще проверим дали разполагаме с всички необходими документи за митническото оформяне. 5. Липсващи документи. Ако някой документ липсва, ние можем да съдействаме за неговото изискване от изпращача или продавача в Корея. Това помага да се избегнат ненужни забавения при пристигането на автомобила. 6. Митническо оформяне. След като разполагаме с необходимото пълномощно и документи, ще организираме митническото оформяне на автомобила на територията на пристанище БМФ Бургас. При необходимост ще бъде извършена комуникация и координация с съответните държавни институции и гранична полиция. 7. Плащане на митническите и останалите разходи. Преди освобождаването на автомобила ще получите от нас информация за дължимите мито, ДДС, митнически сборове, терминални разходи, пристанищни такси, T1, деконтейнеризация, DCONT, разходи за платформа, ако е необходима, митническо обслужване, други разходи, свързани с вноса. Ще получите и фактура за извършените услуги и съответните разходи. 8. Получавате автомобила. След като всички дължими разходи бъдат платени и автомобилът бъде освободен, ще можете да го получите от нашата база в близост до пристанище БМФ Бургас. Вашият автомобил от Корея, ние ще се погрижим за останалото. LOGI SPED може да ви съдейства при митническото оформяне и организацията на вноса, за да преминете през процедурата полесно и без излишно губене на време.